Đây ở một xế lô gần Samokov. Ấy, hoa hồng nhá, đẹp chưa? Здрасте. Здравейте. Добре. Кунчо се казвам. Боби. Боби. Аз Кунчо. Лен. Здравейте. Много. Приятели. Много. Приятели, да. Много. Влизайте много. Колки много. Тук держиш при нас один и то. Đây là xe lô. У нас, Đây là một nhà người bạn ở Dona Panya. Dona Panya. Dona Panya. Đấy. Đấy, vườn cây rất đẹp nhá. Opa. Đấy. Vườn cây rất đẹp. Đây là một nhà người bạn ở Dona Panya. Много интересно. Аз не вярвала, что толкова. Đây này, hãy hoa này. Hoa này đẹp chưa? Đây, nhiều lắm, đẹp lắm. И такива, ама нещо вече ви съхна. Да. Аз гледам вместо децата да се радват и заповядат. Ở vùng xế lô. Нагоре на тихе. Cây sung à? Dona Panya. Много посрещачи. Kusta rất là đẹp. No khu света. Там работят с младен, да. Đây là nhà người bạn. Благодаря, той тук ли е в България? Xế lô. Аз не знам, но тук се седне. Там се отворя малко. Трябва да става хладно. Вечер ми става студена, докато седя. И аз там се затварям. Кафе може да направиш? Всичко мога, се влизайте. Това Кънчо, Елена и Наташ. А как Кънчо? Кънчо, къде е той? Đây, Кънчо. Защо Кънчо? Защо Кънчо? Кънчо тук е, бе. Кънчо българско име за... Да, българско името. Да не е тук роден? Не, учил само. Значи му е някакво друго името, не е Кънчо, но както се сега, влизайте. Влизайте и сядайте. Да обяд, нещо да Не, само кафе, попискаш и тръгвам. кафе и чай. Ало, сега викам, здравей. Удобно ли? Аз знам, че пишете някакви протокол, за това се обаждам да питам какъв Имам, да, и тук вечер до 10 часа стоя. Даже приготвих, викам, ако сутринта беше много студено тук. Да, беше На студено. морето студено Да. ли беше тук? Вчера, малко студено и дъжд има. Сутринта и вечер става хладно и аз Да, си гледам сега днеска хубаво време. Да, заповядайте, сядайте, аз идвам след секунда. Аз написала протокола, само Тази жена всеки ден го теглише това котена електронна везна и му изпращаше да вижда как наддава като дете. Той след това ще взиме тия котенца. И, Както порасна. ами той ги взе и ги гледа, той си ги взе.